Здравейте! Днес фирма Sofi Investment ви представя един уютен апартамент в центъра на София, пресечена на Витошка, на княз Борис, на пешеходно разстояние от Витошка, магазините и всички ресторанти и заведения наоколо. Предимството на този апартамент, освен че е в центъра, е, че е ново ремонтиран. Освен това, има вътрешен двор, където бихте могли да паркирате, без да се съобразявате с синята зона. Това е тоалетна за гости, веднага в ляво от антрето. Показвам ви и самото антре в момента. Просторно антре, от което се влиза в хол. Кухненският бокс е оформен отделно. Това е една много приятна маса за хранене. И от тук дори мога да ви покажа вътрешният двор. Ето го и кухненският бокс. Поглед от този ъгъл, за да придобиете представа за апартамента. Апартаментът разполага и с две спални и с хубава, много ремонтирана баня. Това е кухненския бокс. Тук имате всичко необходимо. Тук има и миялна машина. Дограма, която изолира шума, въпреки че е много тихо мястото, въпреки че е в центъра. Ето, това е вътрешният двор, където бихте могли да паркирате. Балкончето е едно. И вървим към двете спални, банята. Тук арката води към двете спални. Имате душ-кабина, туалетна, всичко необходимо. Вратата и с огледало и се затваря по този начин. Това е едната спалня, която не е оборудвана с легло, тъй като може да се оборудва веднага, щом го наемете, в зависимост от вашите нужди. Може да е детска стая или кабинет, също гледа към вътрешния двор на кооперацията. Дограмата е сменена, навсякъде има и мрежи против комари. И сега отиваме в родителската спалня, просто по-голямата спалня. Това е и тя. Двойно легло с голям гардероб, шкафове. Тя гледа към княз Борис. Ето, това е спалнята и голям удобен гардероб за нея. Отдава се дългосрочно. Заповядайте да видите апартамента на място. Изглежда още по-добре. Очакваме ви!